Всички думи са с мен успешно. Мога да. Добре. А виждате ли, само да ви попитам? Да, вече виждаме. Да. Така. Нашата тема, която е избрана от нашия екип, е за образованието в Източна Азия. Като сега първо ще ви разкажа за Китай и изобщо за светоусещането на европейците за Далечния изток. Реших да започна тази презентация с думите на известния австрийски писател Стефан Цвайг, който, както може да видите от неговите години на раждане и на смърт, е творил в края на 19 век, до средата на 20 век. Т.е. това е периода, в който Европа на практика до голяма степен открива изтока. И той казва следното. Откриването на изтока е последното от трите велики разширения на европейския хоризонт. Първото голямо откритие на европейския дух беше по времето на Ренесанса. Откритието на античността на собственото велико минало. Второто, почти едновременно, бе откритието на бъдещето. Америка изплува иззад океана, който до тогава се смяташе за безкраен. Третото откритие, най-близкото, за което всъщност не можеше да се разбере, защото става толкова късно, беше, че Европа откри изтока. Сега ще ви разкажа малко за самата история на китайското образование. Както би трябвало да се досещате, китайската цивилизация е една от най-старите в света и това до голяма степен и обославя толкова дългото развитие на образованието. В Древен Китай, в епохата след обединението на китайските държави, са съществували четири вида училища. Това са били родовите, храмовите, общинските, като към общинските понякога са спадали провинциалните и столичните или още държавните училища. Образованието, което са получавали момчетата в тези училища, е било различно. В общинските и в родовите и в храмовите училища се е наблягало основно на елементарното четене и писане и съвсем малко от алгебрата, т.е. основните познания, които му трябват на един мъж по това време. В столичните училища и в провинциалните се е наблягало на доста повече предмети. Тук е влизала обширно изучаване на математика, на изкуство, на литература. Изучавало се изцяло китайската писменост, която горе-долу се състои от 3500 иероглифа. В някои от училищата се изучава риторика. Също така се е водило и обучение по езда и по боравене с оръжие. Обикновено това е включвало хвърляне на копие, стрелба с лък или владеене на меч. Разбира се, въпреки тези свои отличия, всички училища в Китай си пичат по това, че всеки един желаещ може да се запише в тях без проблем. Като разбира се, ежегодно в края на годината са се извършвали изпити. Тоест можем да обясним китайската система образователна, особено по това време, като на практика една фуния, т.е. много голям брой ученици могат да влязат, но не толкова голям могат да завършат и да продължат. Самия стремеж на китайците е бил, особено в провинциалните и в столичните училища, е не просто да образоват индивида, а да го направят почтен гражданин, добър поданик, който да служи вярно на императора и на държавата и дори много често в името на общото благо да превъзмогва личните чувства и тези, които и семейните дела. Разбира се, за нас европейците някъде това е малко трудно да си го представим, защото ние имаме до някаква степен по-различен мироглед от този, който е в Източна Азия, не само в Китай, но изобщо в Източна Азия. И за това, за да можем да поумеем същността на китайската образователна система, трябва на практика да започнем да мислим като китайци. Знаково реформа, която е направена в китайското образование, от този човек тук, който може да видите, император Уди, който въвежда всеобща изпитна система. Изпитната система в древен Китай е била разделена на четири равнища. Първото равнище се е провеждало най-често в самите села и в малките градове, като изпита е продължавал не повече от един ден. И ако кандидатът е успявал успешно да го покрие,
е можел да се занимава с някаква дребна чиновническа дейност. А втория кръг вече е бил се повеждал в провинциалните градове и е включил вече по-големи познания, като тук са се изисквали, както казах, по-големи познания, а също така вече изпита е потичала в рамките на няколко дни. Ако кандидата го е покривал успешно, тук трябва да се каже, че този изпит от 100 кандидати само един успява да го премине. Той е получавал званието признат учен. Третия кръг се е провеждал на 3 години. Всичките кръгове, всъщност самата изпитна система в Древен Китай се провежда на 3 години. Но третия кръг обхваща период от 13 дни, като той се провежда само в няколко града в цялата страна и успеете да го покрият, получават званието вписан в списъка на учените, което е доста такава почетна титла за древно китайското общество. И четвъртия кръг, той се повеждал в столицата, в императорския дворец, като тези, които са го издържавали, са получавали титлата член на императорската академия и са могли да останат в двореца и да продължат и да постъпят на служба като съветници на император или някакви чиновници или да работят в бюрокрацията и изобщо в държавното управление на Китай и да бъдат, така да се каже, съветници и много близки приближени на самия китайски император. Тези изпити от своя страна са последния особено изпит, изисква от кандидатите огромна енциклопедичност и познания от различни сфери на науката, като разбира се, в Китай, както може да видите на това изображение тук, той именно представя провеждането на изпит в Древен Китай, като много често на изпитите се давала и работа с трактати от китайските класици, като Конфуций и Лао Цзъ, като за китайците се смятало, че в края на образованието си всеки един млад човек би трябвало да може да сформулира собствена теза и да може да направи умозаключение. Като цяло, въпреки това, че Китай преминава през много вътрешни конфликти, през чести смени на владети и на династии, през чужди нашествия, например монголското нашествие и управлението на Кубилай хан, като цяло китайската образователна система остава непроменена дори при новата династия Цин, която всъщност е последната императорска династия. От края на 18 век и началото на 19 обаче се засилват връзките на Китай с западните страни, преди всичко с страни като Великобритания, Португалия и Нидерландия. От своя страна това показва, че въпреки своята добра организация и редица предимства, китайското образование отстъпва в някои отношения на европейското, основно като познание и като фактология. В следствие на двете неуспешни войни на Китай и срещу Великобритания, по-познати като опиумни войни, на практика страната се свежда до една полузависима от европейските сили страна, която е на ръба на постоянни социални и етнически противоречия. Това на практика води до пълна деградация и отслабване на китайската образователна система. През този период от средата на 19 век до средата на 20 век, в който имаме редица граждански конфликти, имаме сваляне на императорската династия, след това имаме ера на милитаристите и управление на Гоминдана. Като цяло образованието в Китай не е на добро огнище. Все пак то се запазва и се развива в градове, които са основно по крайбрежието и които са били с немалко европейско население, които са били направо под контрол на европейските сили. Това са градове като Макао, Хонконг, Шанхай и други, където наистина и немалко, както може да видите тук на това изображение, има и немалко европейски учители и тук, които са работили с китайски деца и които наистина спомагат в някаква степен да се запази образоваността и науката в Китай. Разбира се, не по този начин стоят нещата в източните провинции на държавата, които са като цяло изключително слабо развити и на практика там образование отсъства. Въпреки че в градове като Пекин, Нанкин се основават университети с европейска помощ и полувисши училища, може да се каже, че до 6-те години, до 70-те години на миналия век,
около 80% от населението на Китай е неграмотно, като тези 20% грамотни основно включваме и само мъжете. Неграмотността сред жените е била още по-голяма. След продължителната гражданска война в Китай, която завършва при 49-та и при и с която на практика правителството на Гоминдан е принудено да се изтегли в Тайван, властта е завзета от Китайската комунистическа партия и нейния лидер Мао Цзедун. Още преди вземането на властта, доста години преди това, самата комунистическа партия си поставя като една от програмните точки подобряване на стандарта на образование и масовизацията му след китайското население. Може да се каже, че въпреки многобройните грешки, които има режима в Китай и своите и тъмни страни, специално за образованието можем да кажем, че наистина те изпълняват своята цел и наистина днес грамотността в Китай е 98% според последните данни, което наистина е огромен напредък за има няма около 60-70 години. Образованието в Китай до голяма степен прилича на това, което е в България, разделено е на 4 основни степени, предучилищна и детска градина. Има начално училище, има гимназиален етап, като гимназиалният етап се разделя на професионален и хуманитарен. Има полувиши и виши училища. Както може да видите ето тук на това изображение, наистина китайците са жадни за наука и немалко са случаите, в които класовете в китайските училища наброяват над 80-100 деца и много често е доучат навън на открито. Китай последните години, особено 10-те години, с предаването на Макао и Хонконг и с по-голямото отваряне към Европа и към САЩ, изобщо към света, може да се каже, че си поставили още по-амбициозна програма, според която над 50% от населението трябва да имат висше или полувисше образование, а другата половина да има средно, и то говорим за средно, с един доста висок успех. Освен това, Китай инвестира много и в базата. Може да видите тук едно от новопоследните училища. Говорим не само в, не само в провинциите, които са по крайбрежието на страната, но и за тези във вътрешността. Както може да видите, Китай, подобно на страните от бившия комунистически лагер и на Съветския съюз, изключително много залага на професионалното образование. Тук може да видите изпит в аграрна гимназия, докато тук на тази снимка е представено посещението на Ли Кацян в техническо училище в Китай. Тези училища в Китай, подобно на тези в България до преди 2000-та година, имат статута на полувиши и на практика техния еквивалент у нас, така наречените колежи. Разбира се, Китай изключително много развива и в сферата на висшето образование. Може да се каже, че до 70-те години, по-точно до смъртта на Мао Цзедун, образованието в Китай е силно централизирано, като след неговата смърт и с поемането на властта на Дън Сяопин и на следващата генерация китайски комунистически лидери, се извършва процес на постепенна децентрализация или по-скоро на деволюция, т.е. част от правомощията, които има Пекин, са раздадени, така да се каже, на провинциите, и сега те имат доста по-голямо влияние при решаването на редица от образователните въпроси. Китай наистина бележи голям скок. Може да видите, това е новопостроен медицински университет, а Китай по подобие на страни като Русия, САЩ, Германия, Великобритания, развива и много университети, които се явяват едновременно и научно-изследователски центрове, като ето този тук, които са на едни от водещите места в света по напредък в биоинженерството, в биохимията, в комуникационните технологии, в електротехниката. Този успех на Китай, разбира се, е редно да се отбележи, че е просто и заради самия менталитет на китайците. Още от малки те са учени, и не само те, а и азиатците, а и японците и корейците са учени да не приемат отговора не мога, няма да успея като валиден. И наистина техните родители, майки и бащи, а също така и баби, дядовци, се стремят да създадат от тях една желязна воля и една много голяма амбициозност. Като на практика можем да кажем, че
китайците и изобщо народите в Източна Азия съждават на принципа или плуваш, или потъваш. За тях следно положение няма и това ясно се изразява в тяхната образователна система и в тяхния мироглед. Сега ще кажа само няколко думи за образованието в Япония, най-вече за да направя малки разлики в това в образованието в Китай. В Япония, както знаете, процесите на европеизация и модернизация започват доста по-рано от тези в Китай, още с реставрацията на Мейджи през 70-те години на 19 век. Тогава за правообраз на японската образователна система е възприет френския модел, като след Втората световна война и на практика това, че Япония попада под силната зависимост на САЩ, образователната система и образователните закони са пренаписани и сега на практика системата на образование в Япония много повече прилича на тази в САЩ и в Англия, отколкото във Франция и в другите европейски страни. И може да се каже, че пък изобщо няма нищо общо с тази, която е в България и бившите страни от комунистическия лагер. Тя е следната система, 6-3-3-4, което, както може да се досетите, означава следното. 6 години основно училище, 3 години средно, 3 години колеж, който при тях се явява междинна фаза между средното училище и висшето, и 4 години университет. В Япония грамотността е още по-висока от тази в Китай, а безспорно Япония е на по-добра позиция дигитализацията и относно комуникационната грамотност, т.е. възможността на учениците да боравят с техника. Наистина там Япония изпревава, макар и с малко, но все пак Китай. Може да се каже, че японците като цяло методите, с които възпитава децата си, строгостта в учените заведения не се различава толкова сериозно от тези в Китай. Наистина и в тези две страни е изключително ценен учителският труд, учителската професия. И това може да се каже относно тях. Сега ще дам думата на Мил, който да каже няколко думи, няколко изречения и за Корея, малко за нейната история и за образованието там. Чувате ли ме? Да, чувате. Да. Ами, за жалост няма да мога да споделя екран, за да показвам, но мисля, че всички знаете къде се намира Корея на картата. Корея се намира обградена от една страна от Японско море, от друга от жълто и граничи с Китай. И тя е горе-долу като площ около две България и сравнение с Китай е десетки пъти по-малка. И през нейната история, реално Корея е била доминирана от чужди религии и чужди системи, които са малко по-преработени да бъдат обнародвани, така кажем, да станат по-корейски. Иначе тя е държава, която се по-скоро комбинация от много външни култури, отколкото, така кажем, строителна собствена. И няма много споменаваме за образованието в миналото, както каза Добри, то не се различава от китайското, там също се подготвят за чиновници. И мисля да се фокусирам повече върху, да кажа няколко думи за модерното корейско образование, поне в Южна Корея. Те са изключително известни с факта, че прекарат повечето време от деня си в училище, като даже има случаи ученици, които стават за средочилищни занятия, да вечерят в училището и да се прибират и да прекарат много малко време в къщи. И също е по-интересен факт, че те и съботата в някои училища учат, което е вече малко запада като практика. И като цяло идеята на Министерството за образование в Южна Корея е да даде обща култура на учениците, особено в хуманитарните сфери, и реално да създаде едни личности с вродени, така кажем, демократични традиции. Също така, те пак се разделят на 6-3-3. 6 години основно, 3 години средно, висше и още след това имаме и университет, естествено.
Също така забелязваме в техните училища голямо присъствие на технологии. Има почти вече за всеки учител по компютър и за около... Мисля, че процента беше един компютър в училище за 25 ученика. Едни от главните, как да кажем, форми на образование там са морално образование и науки, като между тях се избира главно между природни науки и между хуманитарни. И гимназиите също, както тук, се разделят на общи и на специализирани гимназии. Там също часовете са малко по-дълги от нашите, примерно 1 час там е 50 минути, тук е 40. И като компенсация имат най-по-големи почивки, особено обедната е около почти час. И също така корейски идеал за добре образован човек е той да бъде здрав, да бъде автономен, морален и креативен, най-важното. Благодаря. Аз бих искал също да добавя. Аз да направя само едно обобщение на казаното от нас двамата. Със сигурност можем да кажем, че въпреки своите безспорни предимства и образователните системи в Източна Азия не могат да се нарекат универсални, едва ли са подходящи за всеки един народ и всяка една култура. Въпреки това, със сигурност можем да отбележим, че благодарение на високото ниво на грамотност на техните ученици, на тяхното любознание и трудолюбие, както и, разбира се, на значителните ежегодни инвестиции, които осъществяват не само държавата, но особено в Япония и в Южна Корея и частния сектор в образователната сфера, наистина тези три страни се явяват лидери в своите сфери, не само в образованието, но и в развитието на новите технологии, в тяхното използване. И може да се каже, че за образованието в Източна Азия е валиден древнокитайски афоризъм, който гласи: ако искаш да бъдеш щастлив една година, сей зърно, ако искаш да бъдеш щастлив 10 години, сади дървета, но ако искаш да бъдеш щастлив 100 години, подготвяй хората. И на практика тези три страни, образовайки своето население, на практика си осигуряват едно доста светло бъдеще. И сега ще завърша със ето този кратък клип. Също ще хождаме на клипа. Радва се, че свърши учебната година. Какво ни представя този клип? Надявам се, че ви е харесало и че сме потикнали към това в бъдеще да прочетете още интересни неща и да се потопите повече в културата на тези три страни. Благодаря ви. Ако имате някакви въпроси, може да ни попитате нас с Мило. Ако не, ще дадем думата на следващия отбор. Благодаря ви. Аз по-скоро искам да се намеся и да кажа още нещо за азиатското образование, допълнение. Нещо, което вие казахте за желязната воля, всъщност разликата е малко по-дълбока между Запада и Изтока и разликата е следната. В Запада, в който се чисти и България, когато някое дете успява в нещо, те смятат, че това е защото това е природно надарено, това е умно. А когато то не успява, смятат, че защото той е глуп и няма талант. А в Азия не се гледа по този начин на нещата. И между това е феномен и в щатите с азиатските майки, наречени Tiger Moms. Те просто отделят много внимание на децата, учат ги много в училище, извън училище. И там има дух светоглед, по който не се смята, че всичко е плод на заложби, а всичко е плод на работа. То, разбира се, истината е по средата, но това е възглед, при който човек работи много повече и е мотивиран. Защото какво се случва, когато всичко е плод на заложби според някого? Вие, ваше представяне, когато учите, варира. Както варира, когато играете баскетбол на тренинг с тренировател. Варира представянето ви, даде момент нещо по-сложно няма да се справите и вие ще решите, че сте глупав. А когато веднъж човек реши, че е глупов, той се демотивира да работи и
тръгва надолу. И това се често срещна феномен, който съм го виждал. А когато смята, всичко зависи от вашите способности, т.е. от вашата работа, т.е. колко ще се вложите, всичко е просто на труд, на внимание, тогава вие нямате такава спирачка. И по принцип в Източна Азия, и не само в тези държави, Виетнам е доста преди България, класациите в Пиза. Доста преди нас са много победни. Сингапур е в първите места. А между другото, Китай вече са топ създател на патенти. Най-много патенти имат те в света. Дори с контрола по качеството на самите патенти се предсад вече. Това е под, имате, непрекъснато се издига техните университети в класациите. Сингапур, например, има два университета в топ 15 в света, които са един, които е съвсем нов, доста нов, 70 години създаден. Така както казахте, и вие много се инвестира там, но и самото мислене е различно. Те не ми разсъждават, че всичко зависи от гените. Тоест детерминизма, който наблюдаваме в европейското мислене, наследство на Ренесанс, просвещението и на недоизпипаните философии на просвещението, то детерминизъм там не съществува, мислене. Те също са по-близко до античността, колкото ние. И съответно това и дава своите резултати. Искам да кажа, че тази тема е изключително полезна, интересна и че Китай е държава, която има изключително развитие и в точните науки, в средновековието и дори Ренесанс, просто тя се изолира от света и не ги предава, както да кажем, Запада развива висшата математика, но те, например, имат големи пробиви в астрономията, в числените методи, в теория на числата, просто те тогава са изолирани. Китай е един център на цивилизация в Източна Азия, който повлиява страшно много на другите съседни държави. И се виждат доста сходни начини на разсъждение в тези държави. Тук включваме и Виетнам, и Камбоджа. Камбоджа, например, е много бедна държава, която дава по-големи заплати по университети, отколкото в България, а е много пъти по-бед от нас. Тоест, вижда се отношението какво е, както казахте вие, и към учители, и на самите деца към образованието, и разбира се, в Япония е пример как се възпитават деца от детската градина в дух на сътрудничество и на взаимопомощ. Защо тогава имат проблем с самоубийствата? Това са други културни проблеми там. Това е Япония за Корея. Специално в Япония е култура на хармонията. Култура на хармонията, хората контролират дори мислите си, за да не се скарат, за да не се обидят. А Южна Корея? Държат се добре и с други, но това може да има страшния ефект. Тук няма да говорим като психолози, но е факт, че хармонията между хората е да, също или е дисциплината, за която е пример и Германия. Това е огромна разлика. Разликата се прави дисциплина. Дали тя ще е плотна култура, дали ще нещо друго. Но нека да не говорим с такива тежки теми, сега съм убийства. Но може да е свързано. Тая култура наистина си има своите недостатъци. Но това е по-скоро тема за психологически изследвания. Много интересна тема, много добре е развита, много се впечатлен, не само от вас. Принципо сега беше много добре всичко, но тази тема за образованието е много близка. И тук го изследва това. И какво прави, какво се прави там, за да са толкова успешни. Подобни държави, които са относително успешни в образованието на децата, без да са на изток, това са Финландия, Естония, напоследък Полша и Канада. Пример за държави, които са много добре в образованието, това са България и САЩ. Като САЩ има много голяма популация от азиаци, която вдига нивото. Без тях ще се даже може би дори по-добре от нас, което е интересно, меко казано. Свързано с културно направление, с много дълбоки културни причини. Така, след образованието и човека, не за човека в космоса говорихме ли? Или екипа появили се за човека в космоса? Да, ние сме тук от доста време, ама... Дайте тогава вие да сте сега. Еми, добре, сега споделям презентацията. Добре, здравей, Влади. Ако можеш, имаш интернет, си включи камера. Добре, както направи Доброслав. Само секунда, ще пробвам. Ето, я си включвам, ако го вижда. Господин, само преди да започна да ви кажа, че ще трябва да тръгвам да... Добре, благодаря ви много за участието. Това ще напусна срещата. Добре, вие трябва, че това се записва, после ще го има в наживо в YouTube.